Овен. През днешния ден вашите възможности за обучение ще бъдат стимулирани и ще ви осигурят успех на изпити. За да спечелите, контролирайте стремежа си към удоволствията, както и всичко свързано с любовта, за да си спестите проблемите. Налага се да проявите силната си воля. Телец. Засилването на инстинктите, на страстите и жаждата за удоволствие ще ви подтикват към безрезултатно преследване на химери в интимната област. Всичко това може да попречи на спечелването на пари. Само упорита работа и ползотворност ще увеличат възможността за добри финанси. Близнаци. Четете внимателно всяка една информация относно нови разпоредби и търговски обединения. Те могат да окажат своето влияние върху цените, пазара на горивата и храните, както и върху самите вас. На вечеря в луксозен ресторант не е изключено да ви направят вълнуващо предложение за нова работа. Рак. Денят ще ви завари с желание за бързо напредване в кариерата. Ще търсите повече самопризнание, недоволни от състоянието на нещата. Така, работата ви, макар и денят да е почивен, ще ви се стори по-лесна. Приятелите ви ще изиграят значителна роля, предимно на отдушници на вашите професионални идеи. Лъв. Недоразумения ще бъдат причина за спорове с партньора. Изниква необходимост да промените мнението си по някакъв болезнен за вас въпрос. Ще го направите, за да избегнете ограничението. Обхванати сте от оптимизъм, оценявайки мисълта за свободата на действията в професионална насока. Дева. В делови аспект предприемчивостта ви отново ще бъде на ваша страна. Ето защо може да разчитате на един успешен ден, що се отнася до професионалните задължения. Проявете малко загриженост и любовното ви увлечение ще бъде особено приятно. Ако ви се стори, че сте прекалено припрени, приберете се вкъщи и си почивайте в съботния ден. Везни. Днес, още от сутринта, ще се чувствате доста неспокойни. Една от причините е, че по-голяма част от времето ви ще бъде ангажирано с мечти за предстоящо пътуване и приключенията. Семейните ви ангажименти обаче в момента не търпят отлагане. Скорпион. Не е изключено днес да ви предложат прекрасна служба в резултат на добре свършената от вас работа. Ще имате възможност да се приобщите към група или общество, които се интересуват от проблеми, свързани с отвъдното. Някои от представителите на знака ще имат възможност да се радват на интереса си към животните. Стрелец. Този ден ще бъде добър за публичните ви отношения, за деловата ви активност и за всичко това, което ви предстои. Възможно е да осъществите среща с стар приятел или да направите ново запознанство. Изведнъж разбирате колко сериозна е станала романтичната ви връзка. Козирог. Звездите ви обещават добри възможности за сделки и късмет в професията, особено ако се занимавате с преподавателска дейност. Ще искате да довършите служебен проблем, останал от миналата седмица. Ще бъдете много заети в събота, някои от вас ще пътуват. Водолей. От днес започва засилване на въображението ви, свързано с идеи как да направите дома си по-уютен. Желание да прекарате деня с близки хора или с любимия човек няма да ви липсва. От прекалено много разговори в края на деня може да почувствате лека умора. Риби. В събота не позволявайте емоциите да ви водят. Проявете склонност да търсите скрит смисъл в невинни забележки на колеги и приятели. Ще се чувствате малко неспокойни днес, потърсете утеха в общуването с добър приятел. Старайте се да не нагрубявате другите.